Здравейте, мили мои! Днес ще говорим за живота на автопилот. Аз съм Таня Касабова, специалист по работа с подсъзнанието и моята роля в живота на хората е да им помагам да видят кога всъщност живеят на автопилот, водени от подсъзнателните им програми и родовите сценарии. Да, защото една от основните причини да живеем на автопилот е това, че ни водят нашите подсъзнателни програми и сценарии, по които се движат и нашите предци, поколения наред и така нататък. Но не само. Има още няколко причини и тях ще ги обсъдим в това видео. Така че останете до края, може да ви бъде полезно с нещо. Така, всъщност, ако погледнем света наоколо, ние ще видим наистина изключително много хора, които живеят на автопилот, без да се замислят, че наистина живеят на автопилот. Те са си добре така. Онези, които се замислят обаче, виждат всички останали, които са така пуснати по парзалката, живеят си каквото дойде, каквото стане. Ами да, така е, ние го виждаме отстрани, но те не го виждат. Но изненадата е в това, че и ние не виждаме, когато сме на автопилот, освен ако не се замислим или не усетим чувствата си. Защото между мисъл и чувства, когато има разлика, ти мислиш едно, а чувстваш съвсем различно, това говори за подсъзнателни програми, които са се активирали и по които ние се движим. Така, когато ние живеем на автопилот, какво се случва с нас? Така, това е едното. След това, какви са щетите? Това е другото. И как да излезем от това нещо, как да се събудим от съня, наречен автопилот, ще го обсъдиме точка по точка. Как започваме да следваме чужди пътища? Ами, първо, от възпитанието, което получаваме вкъщи, това, което родителите ни показват. Там е просто задължително да се научим да следваме техния път. Няма човек на този свят, който да не е последвал пътя на възрастните, при които е раснал. Ако сме расли при баба и дядо, това е пред очите ни техния живот, техния сценарий, всичко това, което са те, е пред очите ни. Ако сме израснали при родителите си, това, което е тяхно, е пред очите ни, става наше. Ако сме израснали в дом, например, това, което възпитателките ни показват, то става наше. Тоест, средата, в която ние живеем, тя става наша и ние започваме да се движим по тази линия, която са ни задали възрастните. Това е задължително за всички. От една страна е много хубаво, защото по този начин се научаваме кое е редно, кое не е редно, но от друга страна то може да противоречи на това, което е нашата душа, нашия характер, това с което ние идваме като наработка, така че може да има някакъв вътрешен конфликт в тази посока. Също така избора. Тук, когато съзреем, пораснем, възможно е да вървим по чуждите пътища, защото сме го избрали това нещо. Защото ни е показано, видяли сме този модел, харесало ни е и започваме да правим както правят останалите. Особено ако следваме разни там гурута и те като ни кажат, ето това е алгоритъма, по който аз станах милионер, стани и ти милионер с този алгоритъм. И тогава също ние живеем на автопилот, опитвайки се да се впишем в алгоритъма на някой друг. Но дали този алгоритъм ще сработи за нас, времето ще покаже. И дали ако сме слепи в следването на алгоритъма зададен от друг, ще имаме резултати, пак времето ще покаже. Така, автопилота от обществото. Той какъв е? Ами стандарта, който е зададен на всички нас. Първо, ясла, детска градина, нали в някои случаи тук може да са баба и дядо, след това училище, след това висше образование, след това женитба, след това деца, след това пенсия. Тоест тук имаш точки по точки какъв е твоя ритъм и ти си задължен да го следваш, защото всички така правят. За всички така правят, имаме вече няколко видеа как да се излезем от това, както на нас не се иска да живеем, въпреки че това е малко сложно, защото ние живеем в общество и е неизбежно да не бъдем в рамките на това общество. И въпреки това в рамките на обществото ние можем да намерим нашето и да запазим себе си, ако искаме. Също така можем да влезем на автопилот, ако губим времето си в глупости, ако се занимаваме с времеяди. Сега познайте кои са времеядите, социалните мрежи, гледането на телевизия. Всъщност това са безплодни действия, които не водят до нищо. Ние седим там като едно зомби пред екрана, независимо колко голям, малък, среден, като стената, няма значение. Какъвто и да е екрана, той ни приковава и създаваме клипово
клипово съзнание, което клипово съзнание, разбира се, може да доведе до по-големи поразии, отколкото си представяме. Защото бързо сменящите се картинки, не носещи никаква дълбока информация, затъпяват мозъка. Нищо, че си мислиме, че от тези бързи клипчета ние научаваме нещо за 15 секунди, сменящи се картинки, ти не можеш да научиш нищо. Така че времеядите също ни подтикват да живееме на автопилот, и то какъв сериозен, губейки себе си в морето от информация, в стил, знаете ли как? 5 факта за еди какво си, и там един екзалтиран глас ти говори и ти си, да. В следващия момент, ако те попитам какво разбра от това видео, нищо. Защото информацията, която влиза в главата, се развива във времето и тя е така насочена към размисъл, а не към екзалтиране на публиката. Но това е друга тема, няма да го обсъждаме сега. Мисля, че разбирате какво искам да кажа. Така че това са едни от основните неща, по които ние живеем на автопилот. И основният, най-дълбокия автопилот е нашето подсъзнание. Има едни статистики, които преди време бях гледала, и в тях се казва, че един средностатистически човек живее на автопилот. 70% от неговите думи, действия и мисли са резултат на неговото подсъзнание. И това, ако не е автопилот. Също така, който е по-неосъзнат, тези проценти според мен са и доста по-различни. Така че автопилотът е нещо, което съществува. Но ако ние допълнително се вкарваме в дълбок сън, пускайки се така по пързалката, всъщност проблема си е в нас. Така. И как трябва да разберем, че ние сме в автопилот? Нали? По какви симптоми трябва да разберем? Какво е чувството, което ще ни покаже? Чувството на тъпота и празнота, чувството на скука. Скучно ти е, тъпо ти е, празно ти е. Ами да, естествено, защото ти не правиш нещо смислено. Пуснал си се на автопилот и е нормално да ти е тъпо, скучно и празно. Когато ние започнем да скучаем и нищо да не ни е интересно, най-вероятно сме загубили смисъла на живота и ще трябва да го намерим отново. Също, възможно е да се събуди завист към онези, които не живеят на автопилот, онези хора, които ни показват как живота си живеят. Имаме едно на ум, че в социалните мрежи се показва най-доброто, което може да не е истина, но все пак, ако ние имаме познати, които живеят, пътуват, забавляват се и ги виждаме пред очите си и започнем да завиждаме на тези хора, това е знак, че с нас нещо не е наред. Завистта всъщност е много верен показател, че с нас самите нещо не е наред. Но лечението на завист, повечето хора решават да си го направят последния начин. Завиждам и те унищожавам. Докато разумният човек, когато се усети да завижда, той си казва, тук завиждам, има нещо, заради което завиждам, дай да го оправя. Това са две различни реалности. Също, както казах, загуба на цел, загуба на смисъл, загуба на живец. И това е показател, че ти живееш на автопилот. Защото ако ти имаш за какво да ставаш сутринта, естествено, че няма да ти е скучно, празно, безмислено, безцелно. Така, как да излезем от това? Ами първо трябва да видим какво правим с тези времеяди. Виж колко време прекарваш на телефона си, колко време прекарваш на лаптопа и пред телевизора. Виж това време, дали е смислено, дали това, което гледаш на екрана, ти дава нещо или наобратно, не ти дава, ами напротив, взима ти време и енергия. Защото гледането в екраните също така изтощава вътрешните ни ресурси. Слушай тялото си, виж какво ще ти каже тялото. Тялото, какви са му нуждите, какви са му желанията. То първо усеща, то най-добре знае, защото тялото не може да се манипулира, както ума. Ума е лесен за манипулация, бързо му вкарваш идеи и той вече е като пияна маймуна. Докато тялото няма как да се манипулира, така че виж какво ще ти каже тялото. То със сигурност по-добре знае от ума ти. Започни да водиш дневник, пиши. Винаги съм казвала, че най-добре е да се пише на лист хартия с химикалка, а не на телефона, защото по този начин ние развиваме нова невронна връзка. Нова или нови, зависи колко дълго пишем и за какво пишем. Ако пишем на телефона си, всеки един миг ние ще влезем в Инстаграм или Фейсбук или там тия, които имат TikTok. Аз имам чувство, че съм се спасила от това нещо, но както и да е, пишете на ръка, на лист с химикалка
или там с маркери и вижте колко по-различно ще се чувствате. Изследвайте себе си, изследвайте всичко, което ви дразни, изследвайте всичко, което ви вдъхновява, разгледайте кое как работи и какво ви дава като настроение, като емоция, като енергия. Ще откриете много нови неща, ако вие подхождате изследователски към живота. И най-вече пусни вината. Пусни вината означава, ако ти се чувстваш виновен, че правиш неща, които другите не правят. Много хора се спират да направят това, което искат, защото тя ги е страх, че ще бъдат осъдени, че ще бъдат виновни пред всички останали близки и роднини, които тапирстват. Сега, ако някой реши да бъде тапир, нека да бъде тапир. А ако ти искаш нещо повече от живота, задвижи се, защото живота е твърде кратък. Дори не разбрах кога станах на 40 години. Така че обърнете внимание дали се чувствате потиснати, притиснати, виновни или ви е страх заради другите. И ако там има нещо, което е заради другите, най-добре е да работите със себе си. Ако не можете самостоятелно, заповядайте на лична сесия. Така, важно е да знаем, че мечтите са тези хубави бисери, които ни носят двигателна енергия. И ако вие имате мечти, задвижете се. А задвижването става, когато човек спре да бъде тапир. А спира да бъде тапир, когато пусне идеята за живот на автопилот. По какъв начин? Работи с подсъзнанието, което е голямата част за автопилота, маха времеядите и работи със своите чувства спрямо другите. И все. Ако това видео е било полезно за вас, палец нагоре по този начин, аз ще знам, че това е така. Всички нови видеа пристигат понеделник и четвъртък след 7:30-8 вечерта, така че да можете да се насладите на една спокойна вечер с провокативни идеи. Защо провокативни? Защото по-добре натиснати бутони, отколкото пропилян живот. Хайде до скоро в следващото видео. Чао!